To ничко е това. Стигнахме до вчерашния ден, в който на съвместно заседание на Централното ни оперативно бюро и парламентарната ни група взехме решение да предложим на Централния съвет Движението за права и свободи да подкрепи на тези избори кандидат-президентската двойка с номер 4, кандидат за президент Пламен Орешарски и кандидат за вицепрезидент Данаил Папазов. Това го представихме днес и пред Централния ни съвет. И Централния ни съвет без един глас против пре това решение днес. Анализа на Централния ни съвет е, че господин Орешарски покрива изцяло профила, който ние сме очертали. Централният ни съвет оцени другите кандидати като партийни кандидати. Ние казахме, че бъдещият президент на страната трябва да е надпартиен, да осъзнава своята мисия, да бъде убеден демократ, евроатлантик, да има волята да отстоява и да развива демократичните достижения, да работи за утвърждаване на правова и социална държава, да бъде чувствителен към правата и свободите на човека –